Тази годишното издание на най-големия Моторок Фест у нас събра в старата столица хиляди мотористи от над 10 държави. Сърцето на Велико Търново се превърна в сцена на рок-банди с изложение на най-атрактивните мотори. Тази година мотофановете призоваха за толерантност на пътя. В полунощ в небето над старата столица полетяха 1000 фенера в памет на загиналите при катастрофи мотористи.